Вики, здравей! Здравей! Ще ми свириш ли нещичко на това пиано? Да. Ти можеш да свириш, нали? Да. Сам ли се научи? Айде, свири сега. И без да гледаш нотичките, нали? Да. Защо? Защото зная. Защото ги знаеш. Свърши ли бе, моето момче? А? Песничката свърши. А как се казва тази песничка, която изсвири? А? Как се казва песничката? За една прекъщи. За едно какво? За една прекъщи, където ходи една жабка. Някъде Така ли? да си взема мандаринки. Уй, жабката иде мандаринки. А? Добре, сега ще ми свириш ли друга песничка? Последна. За какво? Как ще се казва тя? Мечупо. За Мечо Пух. Я да чуем песничката Мечо Пух. Чакай да си. Айде, чакай да си спомниш нотичките. Айде, песничката за Мечо Пух. Спомня ли си я? Хайде. Много кратичка бе, Викенце. Да. Друга ще свираш ли или вече се измори? А? Измори ли се вече? Не. Още една ще свириш. Мечо Пух в 2. Не, ще фила друга, но не знам как че... Не видим. Ще видим. Ще видим. Каквото излезе. Браво на Виките, бе. То много хубаво свири, бе. Откъде се научи така добре да свириш? Аз съм мечек. Ти самичък, никой не те е учил. Много си добър, бе, Вики. На кого приличаш? На тази. На тати, а на мама? На Мидо. Приличаш на Миро. По очичките. Не. А по какво? В косичката. Да. А на мама приличаш ли? Не. Не приличаш. Не войчо. Нали мамата роди? Нали си спомняш, като беше в коренчето на мама? Да. Значи на мама приличаш. Нали? Я кажи колко много обичаш мама.
До небето. До небето, а тати? Също. Също до небето. Войчо Миро, колко обичаш? До лампата. До лампата ли, бе, Вики? Много малко. Я да видим то с лампа къде се намира. Горе. Ой, тя лампата била тук. А как е Десинка, колко обичаш? До. До България. Ого, до България. Ти си 3000 км, бе, Вики. Много я обичаш тая кака, Деси. И до небето също. И до небето обичаш? А баба? Баба Вярка? Също до България. А баба Витка? До тавана. Много малко, бе, Вики. Не я обичаш колкото Войчо Миро, тъй ли? Не обичам и обичам до парка. До парка. Браво. Ти всички не обичкаш, нали? Дай сега една цунка на кака Деси. Чакай малко, чакай. Чакай, Войчо Миро ще нас снеме. Как цункаш кака Деси. Чакай. Дай сега, Душка. Уи! Дай цунка. Я махай на камерата. Махай. Оля! Ну, готовичка ма с тебе.